се не думо, де не сте си опрала. Яша! Пари идват, пари си отиват, но братските връзки не се разбиват. Докато дишат и вървят напред, ще са заедно до последен ред. Двама братя срещу целия свят, дигнати глави, вървят напред. Няма страх и няма прегради, щом Асен до Ники здраво се нареди, защото идват да ви махат. Ясо!